Здравейте, казвам се Илона Ангелова. Наскоро отворихме българска детска градина в югозападен Лондон. Приемаме дечица от 0 до 8 годинки. Предлагаме както почасова, така и целодневна грижа. Разполагаме с 2 игрални зали, помещение за хранене, спално помещение, огромен двор, в който има пясъчник, парзалка, люлка и още много приспособления за децата. Повече информация за нас може да намерите на нашия уебсайт или на нашата фейсбук страница. Очакваме всички малки палавници за много забавления и игри.